Как възникна идеята да кандидатствате за тази класация и защо? Идеята възникна, като попаднахме случайно на една статия относно конкурса на Bloomberg, който се организира от бившия вече кмет на Ню-Йорк. И просто прочитайки условията, установихме, че нашата идея абсолютно кореспондира с заданието на техния конкурс и имаме реалните шансове не само да участваме, но и да сме потенциален кандидат. Защо примерно мислите, че община Стара Загора трябва да избере вас? С какво вашата идея е по-различна? На първо място, нашата идея е иновативна, приложима в много други населени места може да бъде приложена и пак казвам, засяга и отговаря на всички критерии, които са зададени от Bloomberg за този конкурс. Вече 2 месеца, ако не се лъжа, почти електронната платформа е факт. Очакванията ви бяха ли оправдани? Дори бяха надхвърлени. Ние наскоро писахме и пост там в нашия блог на сайта. Всъщност много хора объркват сайта, това, което работи в момента с платформата и с цялостната идея, което изобщо не е така. И всъщност ние не участваме с това, което има в момента в Bloomberg. Ние участваме с нещо доста по-голямо от това, всъщност, което беше изцяло визията ни в самото начало. Това може да се приеме в момента по-скоро като на начин да съберем данни, т.е. да разберем дали сме на правия път. Точно това беше идеята. Тоест искахме да изучим как реагират гражданите, дали всъщност това е нещо, което е необходимо или ние само си мислим, че е необходимо. Съответно, институциите готови ли са за това нещо? Има ли желание там да се отговори по някакъв начин на тези нужди на граждани? И по тези параграфи, това, което съществува в момента е абсолютно на 100% изпълнява това, което трябва да направи. Тоест данните вече са събрани и всъщност това е така най-големият ни плюс в участието в този конкурс, защото това е едно допълнително условие, което самите хора, които са съставили конкурса, изискванията, го дават като плюс към кандидатите, т.е. дали има прототип нещо, което да докаже, че идеята, която искате да предоставяте пред конкурса, е достатъчно защитена. Т.е. имате ли информация за това какво искате. Така че в тази насока сме, както Живко каза, даже надхвърлили очакванията си и сме убедени, че сме натрупали нещо доста голямо, което, без да звучи прекалено, е глобално приложимо. То не говорим вече само за Стара Загора, не говорим само за градовете в България, говорим за глобално, дори за Европа включително. Точно в този смисъл в момента чакаме решението на общината и ако евентуално избере нас, ние ще го разпишем вече като един проект цялостен, който е много обширна и много сериозна работа. И като цели общо стигаме сега. Разбира се, искаме да спечелим конкурса. Всеки трябва да започне участие с идея за спечелване. Наясно сме, че конкуренцията е много голяма, което всъщност не радва, защото това са много иновативни хора, ще участват там. Всъщност, за нас би било победа, ако влезем в топ 20. Защото топ 20 ще замине на кампус в щатите, доколкото се спомням, беше някъде, където ще има достъп до експерти на фондация Bloomberg Philanthropies, където всъщност хората, тези експерти ще помогнат за полирането на идеята и превръщането й в проект. Което автоматически означава, че имайки вече пълния проект, дори да не влезем в топ 5, е достатъчно добро загърдане и една от целите не е изпълнена. Някаква статистика може ли да дадем за тези 2 месеца? Приемайки, че това е проект, който е с нула бюджет, т.е. изпълнява се само с собствени ресурси на хората, които участват в проекта, който съответно го лишава от какъвто е да е вид реклама платена, т.е. неща да се провождаш един проект, нещо, което не може да се позволим. И влизайки изцяло в ролята на прототип, значи до момента имаме около 200 въпроса, около 200 публикации вече са пуснати. Активността от страна на граждани е прекрасна на базата на всичко това, което навлязахме до момента. Това, което имаме ние като анализ от статистиките, е, че хората в момента по-скоро пробват дали това нещо работи и всъщност какво е това нещо. Понеже това наистина ново, не е нещо, което разбират. И има по-скоро една така положителна нагласа спрямо
резултата от това нещо. Дори има хора, които са изцяло доволни от становища. Има хора, които не са доволни от становища и след това публично го заявяват. Съответно публикуват нова публикация, с която изказват това, че не са съгласни с становището, искат по-добро становище. Съответно има и реакция срещу цялата идея вече, тя е доста сериозна. Да, това ще ви питам, не знам дали следите останалите две групи. Там сте много нападани за това, че няма смисъл от тази електронна платформа. Те вече и институциите нападат. Аз имам само един отговор на въпроса. Не може нещо, което води до прозрачност и публичност, да бъде лошо. И хората, които имат нещо против това, съответно трябва да си извадим изводи самите хора, които го казват, защото всъщност крайна сметка идеята като ценностна система е нещо, към което се стреми всяко демократично общество. Тук не говорим по никакъв начин за групи, за дърпане на интереси или нещо такова. Ние не сме на състезание с групите. Това изобщо не подлежи. Това сме го заявили много, много директно, още с тръгването на Фейсбук групите. Така че там няма да влезнем в някакви такива безмислени дебати, няма да се влезне. Това, което ще направим като отговор е пълна прозрачност на това какво става, как става. И след време тези хора, които те реално не знаят какво атакуват в момента, защото атакуват нещо, което не го разбират. То не е ясно точно. Идеята цялата няма. По-скоро ще бъде всичко публично прозрачно и съответно в даден момент, когато не се е разработен целият проект, когато е разработен, ще стане ясно на всички. Всеки ще може да се вземе решение кое е правилно, кое не е правилно и кой за какво се бори. И последен въпрос имам. Водите ли разговори с други дружества, както ВиК се включиха, обществения посредник с други дружества? Да, в момента дори има потвърждение от районния съд. Не, Рези предстои разговор с тях. Имаме потвърждение от районния съд, че имат желание да се включат в платформата. Съответно има и още няколко институции, които няма да спомена, защото там... Все още се водят. Да, все още се водят преговори. Имаме много положителен, който също наистина мен много ви хареса, отклик от страна на институциите. Тоест едно разбиране на това какво се цели и в крайна сметка отново ако се върнем на това кое е правилно и кое не, това не е инициатива на институция, това е гражданска инициатива. Да. Тоест гражданите искат нещо да е публично. В това не може да има нещо лошо. Няма как да има нещо лошо.